тогава да търся китара, такова да си попълна оркестъра. Понеделник, всеки понеделник в Монтана имаше събиране на музикантите, пазар му вика, музикантския пазар. И отидах там за китара да си търся и там получих предложение от Кристали да почна да работя с тях. Нали, аз им отказах първия път, защото нали, исках моята група да се събера. Както и да е. Обаче, значи първо те ти предлагат, ти им отказваш? Да. Отказвам и с за да можеш да си направиш група, твоята група, да. Обаче изглежда така било писано, не можах да си намеря китарист. Отидах с Кристалите да им помогна за една-две сватби. Айде, после зимата беше. Аз се уволних септември. Значи той става октомври, ноември, търся аз китарист. Те ми направиха предложение, аз отказвам. Те имаха две сватби някъде да им помогна. Помогнах им и кръчма някъде в Монтана, в долната махала до стадиона. Тогава беше модерно. Аре бе, ела с нас в кръчмата. Но и така останах в групата. Колко време останате? 9 години бях там. 9 години. Ти за малко си остава? За малко, за 9 години, да. Колко албума има с тях, спомняш ли си? Бройката не мога да ти кажа, но... Поне 9. 9 не, но поне 7, 6-7. Това не е ли периода, в който всяка година издават албум, Кристали? Периода, да, ама имаше такъв период, дето съм ги оставил. Ти не си бил с тях, да, може би заради... Не, пак съм бил с тях, ама имало периоди такива, примерно през зимата или да речем за няколко месеца оставил съм ги. В смисъл, оставил съм ги, ходил съм по чужбина, работил съм по София, тогава беше модерно, много пари имаше. И те. И след това вече 99-та, 2000-та година, аз по това време работех в София по кръчмите и се отказах от оркестрите вече, защото ми беше сладко там, добри пари взимахме. По това време ти работиш в? Значи аз съм работил първо в... Сега ще изреда заведенията. Първо работих, едно време имаше, ако си спомняш, в Княжево цигански табор. Първо там почнах. После в Дружба бяха отворили едно Симона. След това в Апогей. След това в Кошарите. След това в Планета, в Бият. Навсякъде съм работил. Навсякъде. Имаше доста работа и беше добре. И честно да ти кажа, почти бях изоставил сватбите, оркестрите, защото там хората беше... те помните от Планета Бенд, хората? Да, там направихме Планета Бенд в Планета вече. Аз преди да отида обаче в Планета бях в Германия. Имахме оркестър там. Там имаш друг оркестър? Да, защото... Това е след Кристали? След Кристали. След София вече, да? 99-та-2000-та година почваме да свирим сватби в Германия на така наречените косовари и македонци. Така? Тогава групата ни беше аз, Сашо Биков, Шаин от оркестър Тримакс, Гюнайден, кларнетиста също и той беше, Васко, басиста сега на Мания в момента дете. Кой беше още да не пропусна някой? Ашкан, Барбука, бе една група такава, дето се събрахме там. Така? И останахме там и работихме много добре, да ти кажа. Ние сме, ние сме първите, дето работехме зад граница, дето свирихме сватби цигански. Оркестъра имаше ли си име? От тогава тръгва сагата с Универс. Защото ние с Сашо си говорихме, нали? Те викам, ще направим група, ще кръстим Универс. И там бяхме в Германия, бяхме Универсал. Защото македонците, косоварите, другите не казват Универс, а казват Универсал. Да, нормално. Да. И там направихме Универсал. След това аз се връщам оттам. И вече 2001 или 2002, не си спомням, правя Универс тук в България, като първите членове на оркестъра са аз. След това идва Боци, вече имам
но първият клавирист на оркестъра беше Зикито, между другото. Никой не знае. После знае, че Зикито се връща втори път. После знае, че Зикито работи с Универс, но то вече е втори път. Първият клавирист на Универс. Хората го знаят, защото Зики има интервю в Българашари, го казва това нещо. Не знам, аз не съм го Не си го прочел, затова ти го казвам, да. Зики, ти... Аз Зики, Сашко, той цял живот е. Той си е с теб. Да. Първият ни барабанист беше Бонго, той така държи да го наричаме, той Бисер се казва. Така. Обаче държи, не знам по каква причина да го наричаме Бонго. Мен ми е смешно малко, но той така му харесва. Бонго, да. Монтана ли? Той откъде беше? Да, от Монтана. Да. Той ни беше първия барабанист, беше за кратко и след това в оркестъра идва вече като титуляр Джапо. Той сега мисля, че с Тик-так работи. С Тик-так, да. Джапо идва и за Траян е много интересна историята. Идвам тук на Пешко на сватбата, а ние с него се познаваме отдавна с Трайчо. Знам, нали, че е добър музикант. Такова обаче не бях чувал нищо за него. Идвам на Пешко на сватбата тогава и го виждам. Как си Трайчо, какво прави? Добре, брат, вика, работя в Бургас, вика, на един строеж, вика, нося вар. Как ще носиш вар ти, вика? Си страхотен музикант. Ами те, вика, няма работа. Слушай, вика, но зарязвай ги тези кофи там, тези строежи, взимай клавира и идвай. И така дойде Траян и групата придоби облик, в интерес на истината. Чакай сега пак само да кажем. Значи, първо Бонго, след това Джапо. Да. Така, Боци, не, първо Зики. Първо Зики, след това Зики заминава за Турция. Нали, как нормално, за повече пари демек. Окей. Идва Боци. Така. Да. До тук имаме, Сашко го казахме, че и той е. И Траян. Вокал? Вокал аз си пеех, да ти кажа. Сашка пееше с мене тогава. Това в създаването на оркестъра ли? Да, в създаването. Значи той имаше текучество. Сашка взимах с мене, Компира идвал с мене да пее по сватбите. Много съм взимал. Какво щеш да кажа друго? За Бухала щеш да кажа, за Ицо Бухала. Преди Зикито. Да се върне втория път? Не, преди Зикито да дойде първия път. С мен доста време работеше в Бухала. Ама това вече в създадения оркестър ли? Не. Без да е създаден оркестър. Преди да създадем оркестъра, доста време работеше Бухала с мен, тъй работехме двойка, разбираш, с Ритъм Бокс. И работехме много добре, да ти кажа. Знаехме си нещата, бяхме се сработили. И вече като създадах групата, дойде Зикито и вече нататък казахме. После Боци работи. Не знам дали имаше 2 години, година и половина някъде. И после по други причини Зикито се завърна в оркестъра. Оркестъра вече беше придобил облик, беше придобил популярност. Хората ни търсиха. След това Джапо остана там. Счете за правилно, че трябва да остане в Планета, в кръчмата. И тогава извиках Сашо Биков в оркестъра. Започнахме пак, тогава беше много такъв период, започнахме да пазарим пак навънка, тук. Много пътувахме, значи в седмицата поне 2 пъти пътувахме до Германия. И се връщахме и тук, защото и тук имахме участие. И тъй 2-3 години беше голямо пътуване. Добре, интересно. Колко време беше Универс на популярен? Защото, виж, значи, директно ще кажа, има едни разклонения, дето идват след това. Точно, и е хубаво хората да разберат за какво става. Точно до там бях стигнал до разклоненията. Супер, давай. Значи, както ти казах, ние пътувахме доста. Ама доста ти казах. Да. Значи, това беше нечовешко. Краката ти се надуват. За нищо не ставаш от толкова пътуване. Значи имало е случаи, аз съм смятал, на седмицата сме минавали по 7, по 10 000 км.
Това беше нещо... Да. Много е това. Много. И решихме в един момент, понеже така стана, че сватбите бяха повече в Германия, колкото в България. Да. И решихме да се установим там, защото пътуването ни убиваше. Казвахме си, какъв е смисъл? Значи, щом имаме повече сватби, тук ще се установим, тук ще си свирим сватбите и тук ще останем. Да. И тогава става разделението вече, така да го наречем. Значи аз, Сашо, който е тогава още в оркестъра, в универс. Аз, Сашо, Зикито, Сашко, оставаме в Германия. Да живеем там. Тук се прибираше от време на време Трайчо, Сашко. Между другото, забравих да кажа, докато бяхме още в България, универс, още, дето казваш, дето бяхме на върха, взехме в оркестъра Валио, саксофониста. И тъй стана, че тук се вързват нещата вече. Ние като останахме там, Валио, Трайчо и другите останаха пак тук. Да. И сега поне нас ни няма тук, ние сме в Германия. Те решиха, че са универс тук хората. И почнаха да ги пазаряват тях, те се направиха друга група вече. Чакай сега, те хората са решили, че са универс, а самите музиканти, те се представиха като универс всъщност. Нормално, те като са ги нарекли, така... Те са били отпреди това. Да, те са били преди това, в оркестъра, но си останаха в България, а ние заминахме за Германия и там останахме. Вие след като сте там, вие продължавате като универс? Като универсал. Така ни наричам. Защото там е по-лесно за произношение, да. А не са два различни оркестъра. Не са два различни оркестъра, това е един оркестър. Но след това стават два. Точно така. След това, некак си без да искаме, стават два оркестъра. Един е в Германия, един е тук. Тук са универс, ние там сме универсал. И така доста години. Аз с 7 години не бях се прибирал тук в България. Mm-hmm. И накрая, като се прибрах, наистина и за мен беше странно, беше някаква каша. Хората викат универсал. Айде, тук от една година чувам Валио си направи оркестър и той сигурно за по-лесно да му е универсум пък. Демек е много по-различно универсум. Ма така е решил. И аз казах преди малко вътре там, за мен това не е проблем. Не съм се сърдил никога за името, защото аз съм го създал този оркестър, аз съм му дал името, аз и такова. Но знам, че това не е никакъв проблем. Проблем е, говоря от моя страна, за мен не е никакъв проблем. Да. Проблем е за тях, ако си взема името. Примерно. И не им разреша да работят под това име. Защото то си е лично мое. Разбираш? Да. Ако бях казал, няма да ползвате моето име на групата, работете си пак, но си сложите някакво друго име. Нямаше да го направи. Нямаше да бъде същото. Нямаше да ги търсят толкова хората и така. Да разбирам, че ти в случая си им направил услуга. Точно така. Да работят с името, което ти си разработил. Точно това имаш така, предвид. Точно така. Знаеш ли, много хора, дори и аз включително, си мислех, че продължава да се казва универс, заради това, че всъщност една част от оркестъра е останал тук, другата част е там, за да може да покривате, както ти самия казваш, Европа и България. Не е в с повечето тази случаи, аз така си мислех да ти кажа, в повечето случаи си мислех, че е заради Троян, защото Троян е там. Не. Значи, аз ти обясних, ние останахме там и хората там, македонците и сърбите ни казват универсал. Универсал, да. Те останаха тук, почнаха да работят с името Универс, защото хората така, нали, виждали са ги в оркестъра и такова. Нормално е, свързват ги. Те свързват ги. И универс, и те си останаха универс тук. И аз даже като се върнах от Германия, и, нали, хората започнаха да ми се обаждат и да ме питат дали ще сме заедно с универс. На мен ми звучеше малко странно. Викам не, аз съм се прибрал и викам ще си работя сам. И доста време работихме така, мен ме пазарях отделно, тях отделно. Всъщност ти като се връщаш в България, нещото, което аз си спомням, е, че ти имаше няколко участия с една много млада група. С Фантазия. Да.
Да, имал съм. Имаше няколко участия с тях. Да. Това ли са ти първите участия в България? Да. С тях? Значи първото ми участие никой не знае, след като се върнах още на втория ден. Първото ми участие беше с Салибен в Сандански. Още на втория ден, като си дойдах. Даже там се видяхме с много колеги, че не бяхме се виждали, аз не бях се прибирал 7 години. Там се видяхме с Слави, с много момчета от тония край, там музиканти. Дойдаха, даже след свирното се събрахме в една механа там. Дойдоха и Салибен. Беше много интересно. Това ти е първото? Това ми е първото участие, след като се прибрах още на втория ден. После имахме няколко участия с Фантазия,